Здравейте, аз съм Габинка и добре дошли в канала ми. Днескашното видео ще бъде на Scribble.io, една много готина браузър игричка, която си рисувате и другия трябва да познава. Ще бъде с готика стила и знака, но преди това трябва да ви кажа, че с промокод Габинка19 получавате 10% отстъпка в OZONE.BG. И е време да започваме. Аз ще бъда Габинка и ще бъда розова котка. О, аз избирам дума. Добре. Така. Сега как да го нарисувам? Мисля, че този цвят ще бъде подходящ. Абе, вие нямате ли предположения вече? Не. Аз съм готов. О, как? Как? О, ес, разбрах. What? Вау, флешлайт ли е? Аз мислих, че Габинка ще нарисува мене. Като казах Габинка да нарисува мене за тази дума, и стила е веднага познат. Много сте бързи, много сте бързи и точни. Искате ли да ви унищожа? Ще избера най-трудната дума в тази игра. Аре, оправите се. Вау! Сега аз имам силата на таблет и ще го използвам срещу Убай. Може би не. Аз нали ти казах? Много добре, браво. Аз нищо не разбирам, не знам за вас. Какво е това? Аз абстрактно изкуство някакво. Добре, добре, е така ще направим. Ето така. Ти имаш един човек с една шапка. С много голяма горна устна. Който има чантичка и разнася някакви неща. И този човек как се казва? Който разнася плащата. Пощенски раздавач, моля! Пощенски раздавач! Аз си помислих първо пощенска кутия, обаче не става кутия, лата. Айде. Аз ви казах тази дума. А нос ли е? Не, това ще видиш какво е. Много странно. Червено. Туалет. Защо има червено? Няма да чета всички. О, нямам думи, нямам думи, Габинке, ти трябваше да го познаеш това, защо аз го познах, нямам думи. Прав е. Нямам думи. Габинке на целия езика. Дай, Габинке, губиш точки, губиш точки. Ами какво да направя, че пиша, че не виждам какво пиша. Аз так му тръгнах да... Толкова добре да ви го иллюстрирам, а вие... Да, наистина беше добре илюстрирано. Сега, какво ще нарисува Steamway? Какво е това? Ръчка. Готов съм аз. О, диспроварвам с части от секундата. Габинка, какво трябва да е тук? Айде. Тъмзъп. Габинка, лодинг. Очички ли са това? Не мога да разбера. Това е Лоли, който гледа зад стена. Аз не загрявам. Това са очите на Лоли зад стена. Оръдие! Мяза на цигари. Да, първо като взе да рисуваш те очи, аз викам това човече ли е и не мога да загрея. О, добре. Сега ще нарисувам нещо много странно, което не знам как ще му. Така. Аспирин. Упс, да го стрия. Добре.
Предполагам, че ще се сетите. Абсолютно не. Това е толкова добре нарисувано, в смисъл толкова добре илюстрирано. Какво трябва да е? Няма как да не познаете, смисъл... Това ви изглезнаха и горе две букви. Аз съм много голям бавняр, не разбирам. Аз не мога. Нямам до място. Съобщение, вау. Съобщение, вау. Да, хел, наистина прилича на чат. Ами, да, това беше целта. Нищо, аз все още във вода. О, добре. Сега, аз не играя за този, защото пиша много бавно заради маникюрът. Ето това, си представете, че са едни очила. Това е една коса. Това е един нос. И един човек, който много обича да пие ракия. Стивай! И тук се нарисувам любимата му храна. Когато ми видите така. О, аз познах! Какво е това е? Човек, колко по-хубо да го листам, бе. Храна, бека. Любимата храна на Стиме. Хайде сега знака, толкова лесно. Розово петно. Има врат. Има. Ох, но е нацепен. Китайка, what? Какво трябва да е това? Няма да ти кажа. Аз казнах! Как? Представи си най-бейсик обяснението на това, което виждаш. Не, много. Е, какво е това? Какво е това? Знак, малко е при... Кобра. Феминистка. Малко е притеснително, какво взе да рисуваш след това, но... Що, какво взех да рисувам? Ми какво държеш това, момиче? Какво беше това? Табелка, ама не можах да я завърша. Крива табелка. Всички неща са прави, той е. Защо сме в мрака? Защото Стимула иска да нарисува нещо интересно, може би. Продължавайте да се самозалъгвате. Продължавайте да се самозалъгвате. И защото буквално думата е това, което виждате. Сънва! В смисъл какво? И обаче ние си ли го чакаме. Аз пробвах тъмно вечер. Ох, добре, сега ще избера една дума, която е толкова много. Да не е бяло, я да пробвам. Дислайквам аз. Така. Автомобил. Какво е това е? Добре, трябваше да е с черно и бяло, айде. Нали? Нали с черно и бяло? Нали да, нищо не разбирам. Нищо не разбирам. И ти носят чантичка. Линейка, как ще е линейка? Оооо, първи бях! Какво направихте? Какво беше това? Доставка. Сейчас ти... Говориш по-руски, товарищ. Доставка, о мага. Доставчик. Това беше лесно за рисуване, горе-долу. Доставчик. Добре, бе, човек. Какво е това сега? Синьо. Синеморец.
Това може би е по-пясъчно. Ево ще чекайте тук. Трябва да само да потвърдя, че е това тук нагоре е небе. Е това тук нагоре всичко е небе. Това тук има така вълнички. Вас ви интересува ето тази част. Ето това нещо какво е. Аз само това се читна и ще продължа да се украсявам тук островчето, от което няма никакъв смисъл. Но това... Оооо, май гад, не мога... Какво е това? Каква вода е? Аз не разбирам. Солена вода, нямам думи! Думите, които ми се падат днес, са някакви невъзможни. Но в късатя лесно думи всеки път е. Това е кратичко, би трябвало да е лесно. Какво е това? Колко крака има това нещо? Това е опашка едно. Какво ли е футбол? Джуниор? Fastest draw in the West. Забра! Това беше хубава зебра, какво имаш? Когато просто пишеш сакато. Аз няколко думи ги изгубих, защото бях неграмотен, не мога да пиша. Да. Особено, когато искаш да ги напишеш бързо и... Тебе. Оправдай това, че не сте холяр в първа клас. Добре, какво е това сега? Това първо ми запричаха на риби и после... Трябва да е... Де имам тия вежди? Знака се просто... Знака се представила. Пичпо! Какво? Знака успя неговата теория да чатка думи на късмет по работа. Да. Не се ли чувала, че ако събереш достатъчно маймуни им дадеш да пишат, и те ще в крайна сметка ще напишат роман на късмет? Не разбирам. Не, това е много дълбока философия. Вежди из клоус. Как се казваше министъра на културата? Решето в кой? Вежда! Сериозно ли? Трябваше да правя очите да гледат нагоре, ще да под... Добре, о. Сега бенкай. О, сега ще избера. Габарче, изчузим. О, ли господи мой, какво направи тя? Дислайк. Защо да е дислайк? Не, чакай. По-голяма. Глава. Ще давам ви жокери. Се постарае с личицето. Това е така психасъл. Колко е сладичка. Да, дома първата му обвала. Айде, познахте. Че я си що? С няколко секунди сам се допробвам. Беше достатъчно. Батко ти пише постоянно. Стинови адукат намери буквите. Аз дори не бързах, това нямаше смисъл. Те вие като разстрел, бъде. Тик-так. Оф, всичките са супер лесни, човек. Готическа катедрала, 47, ще чузам. Добре, това е кратичко. Това не трябваше да е зелено, ма няма начин. Аз ще го нарисувам бързо, да може най-бързо да спечели. Какво е това? Как беше това е? Не знаю колко повече да го листирам. Ох, готов съм. Какво това е? Ох! Бема, как беше това? Yes! Аз го познах. Как се казваше това е? Как ти знаеш как се казва?
А любимия урет на готика? Любимия урет на готика 47. Той не е чайник, бе! Папа, бе, отстрани, бе! Как се казваш? Точка, точка! Какво това сега, какво ти пресуваш? Мусло? Тостер! Тостер! Дече в тока влиза, бе, човек. Ай, това е лесна дума. Ох, направо ми става лошо. Ммм, сега па това какво е, бе? Ти си се хвищаш. Какво е това сега? Бати на цепената батка. Еми какво е? Познай го какво е. На цепена батка. Годежен пръстен, какво? Къде го жалили пръстен? Защото помислих, че на ръката ще сложи пръстен. Какво това е? Ай, сериозно ли не е това, човек? Ева могло! Блъска се, блъска се! Какво е? Yes! Как? Над нормено тегло! Боже, боже! Нямаше как да го позная, просто. Еми, така е. Едва такива моменти в живота, които... Той просто ми каза, че съм близко, като написах моето и затова. Ще го написа, аз дори не ги читай. Хеван Булгол. А, да, за ти. О, боже мой. О, боже мой. А, така. Плачене. Та, какво е това? Какво е това, та? Какво ти е? Ви. Yes, master! Какво е това, е? Айде, айде. О. Изимани, аз се издигам. Аз се издигам. Знакът все още води ли е? Знакът трудно ще го минеш на тази игра. Той е гърчарче, бе. Габърче is choosing color. Сега това няма как да го познаете. Добре. Две? 20%. Няма ли? Няма ли? Абе, да му пишеш тайно на ушенца там. Не, не, нищо да казвам. Информатика, че пък и ти вече имаш професионално изкривяване. Не може трябваше да пишеш процентите, тази издадоха за мен, поне не трябваше да ги пишеш. Аз не разбирам. Нищо не схващам. Ама тя се нищо не рисува. Не си сте процент, диаграма. Бате, каква диаграма? Той ми го няма в ръчника, бе. Диаграма. Сте ли ги учили какви видове диаграми има? Кой го учил това? Аз съм го учила. Ох, сега ще е нещо гадно. О, да, определено. Ами, не знам какво да ви кажа. Представете си, че тук сте е така. И тук има някакви лампи, такива глупости. Тук има едно бяло нещо. Как се казваш това, бе? Тук има седалки. И да читна само, интересува ва това дед почва е тука преди филма. Не разбирам. О, това е ръве, това е ръми. Avengers 4.
Цял и пет. Това прилича на Пиноккио. Аз не го знам ти на български как е. А. О май гад! Аз помислях, че показваш там пота, дето си прожектора в филма е. Ами да, аз сетих за някакви такива неща. Сини точки. Обезмислител. Трябва да ви чета обаче предположенията. Стенуя, не ти ли изписа, че са близко преди малко, ел мага е. Аз познах, yes! Една дума да позная от първия път. На Стенуя 100% му изписало, вие сте близко и той пише съвсем различно после. Боровинки, другото, какво е, бе? Това е, то е само едно. Дислайк слагам. Кво от това, бе? Сега ще се побърка, че не е, брат, че е направо не мога. Де, направо ще се побърка. Нещо, което на мен ми случи преди малко. Боровин. Да, да, да. Е такова нещо, да. И аз се стигна, бе, ще накърси с най-лошата дума на планета. О, сигурна съм. Оле, не. Бяло пътно. Ужас. Какво е това? Дислайк. Кашон. Какво? Нищо не разбирам. Това ли лавото? Това ще се е много хитро. И не дара ли, ако не дар портал ли правиш? Yes! А! Какво е това е? Знака ти го каза. Тапанари, майко. Уи! На четвърто място. Аз съм на трето място. Линк в описанието и благодаря, че гледахте. Чао. Ами това беше всичко за това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да разбиете лайк бутон и да се абонирате за мен и за всички останали, които ще има линкове в описанието. И ако искате още такива епизоди, не забравяйте да оставите коментар. И бай-бай!